Здравейте! Вие сте със Светът и ние, аз съм Поли Златарева. И днес ще се опитаме да разширим хоризонта, гледайки към събитията от света. Какво ни засягат? С всичко. Убедете се сами. Лидерите в Европейския съюз ще обсъждат днес пандемията, но им тежат още блокираният бюджет и неясният Брекзит. А ние ви предлагаме коментар от Лондон на журналиста Веселин Паунов и от София Милен Керемечиев. И още, вирусът затвори австрийците. За мерките, споровете и празната Виена очаквайте разговор с Мия Сантова. Имаме и бизнес рецепта за успех, но трябва да останете с нас до края. Вижте сега още от света накратко, подбрано от Биляна Бонева. Над 250 000 са вече жертвите на коронавируса в Съединените щати. Броят на заразените надминава 11 милиона и 500 хиляди. Според статистиката, Съединените щати вече са страната с най-много заразени и смъртни случаи. Нью-Йорк, който при първата вълна на пандемията беше епицентър на заразата, започва затягане на мерките. Училищата затварят от днес. Мярката ще е в сила поне една седмица и ще засегне над 300 000 деца. Лидерите на държавите от Европейския съюз ще обсъждат тази вечер във видеоконферентен разговор действията за овладяване на пандемията. В виртуалната среща участва и българският премиер Борисов. В края на октомври лидерите се договориха редовно да координират действията на държавите срещу COVID-19, политиките за тестване и вакциниране. Другата важна тема, която ще бъде дискутирана до вечера, е ветото, което Унгария и Полша наложиха на 7-годишния бюджет на Европейския съюз и фонда за възстановяване заради обвързването на евросредствата с върховенството на закона. Над 30 са жертвите на урагана Йота, който връхлетя Централна Америка. Очаква се броят на жертвите да се окаже много по-голям. Преди два дни стихията удари Никарагуа със скорост 260 км в час. Преди това пътят на Йота мина през Колумбийски острови, единият от които е почти напълно разрушен. В най-засегнатите райони хора отчаяно се опитват да открият близките си. Оксфордската ваксина срещу COVID-19 показва силен имунен отговор при възрастни на 60 и 70 години. Това е заключението след края на втора тестова фаза, в която са участвали 560 здрави възрастни доброволци. Две седмици след края на проучването, почти всички участници са имали антитела. Резултатите дават надежда, че най-уязвимите възрастови групи могат да бъдат защитени. До няколко седмици ще станат ясни и резултатите от третата фаза, която проучва дали ваксината предотвратява разпространението на заразата. И така, от два дни Австрия е затворена заради вируса. Журналистката Мия Сантова е на линия сега от Виена. Здравейте, Мия! Как е положението добър при вечер, вас? Добър вечер, Поли. Добър вечер на зрителите на Българската национална телевизия. В интерес на истината, този втори локдаун, който започна преди седмица, е значително по-лек, отколкото беше първия през пролета. Основната причина, според мен и всички, с които разговарям тук в последните дни, е разликата в това, че населението е много по-информирано. Помните, през март никой от нас не знаеше за какво става дума, паниката беше всеобща, силна. Докато сега информацията е много, хората са значително по, как да кажа, спокойни до голяма степен. По улиците могат да се видят хора, които се разхождат, отворени са детските площадки, нещо, което миналия път не беше така. Детските градини продължават да приемат деца, защото въпреки, че първоначалната идея беше да бъдат затворени и училищата, и детските градини, голяма част от родителите възстанаха, така да го кажа. Възстанаха? Условно го казвам. Тоест, и вие австрийците оспорвате мерките, така ли ми е? Че не могат да си позволят да оставят децата си вкъщи. И тук има няколко основни фактора за това. Първо, натрупването, месеци наред напрежение. Второ, сезона не позволява живот, който да е затворен, в смисъл, че ние наистина трябва да останем между четирите стени на домовете си буквално, защото започва зима, става студено. И доста детски градини се принудиха да имат персонала, за да могат да приемат деца. Мия, понеже ние в България
по традиция спорим за всичко и сме разделени за всичко. Буквално това дали изобщо има COVID, до това помагат ли маските и до това дали точно тази мярка, която се прилага, е точно тази. И всички даваме, имаме мнение. В Австрия ми е любопитно, защото видяхме в Германия, там също вчера дори с водни оръдия имаше протест, бяха извадили водни оръдия срещу протестиращите. Има ли подобни настроения в Австрия? Австрийците като цяло не са толкова, как да кажа, емоционални. По-скоро спазват мерките, а и в случая тук нямат сериозно основание за това. Първо трябва да отбележа, че ресторантите и хотелите и голяма част от бизнеса, който е пряко потърпеш от тези мерки сега, ще получи 80% от доходите, които е имал през миналия ноември, когато нямаше COVID. Тоест, представете си за каква компенсация става въпрос. Тоест, те нямат икономическо основание реално да излязат на улицата и да не годуват. Сега, разбира се, чуват се всякакви мнения, има дискусии за всичко, както навсякъде по света. Ние в никакъв случай не сме изключение. Просто наистина хората си дават сметка, че това е единственият начин, по който можем сами да си помогнем всички заедно. Тук се обсъжда много последните дни и се очаква с нетърпение решение на правителството за това кога да се направят тези бързи антигенни тестове по подобие на опита, който вече Словакия има в тази област. При всички случаи след 6 декември най-вероятно цялото население ще бъде тествано с въпросните тестове. И това до голяма степен успокоява хората, защото ще има все пак някакъв информация. Ще има и яснота за заболеваемостта и защо. Да. Но последен на въпросите, моля за много бърз отговор, Мия. Обикновено Виена е градът, който по Коледа е много уютен, много красив град. Има ли обаче сега възможност същата тази Коледа, която помним, да се случи отново? Ами, надяваме се всички. Няма да е същото, разбира се. Само ще кажа тук няколко цифри. 6000 фалита се очакват в Австрия в рамките на този локдаун. Значи, можете да се представите за каква икономическа щета говорим. На някои места, включително и във Виена, за сега информацията е, че се дава зелена светлина на тези прочути коледни пазари. Също така ще бъде разрешена и продажбата на Глюхвайн, греното вино, което е много типично и за Германия, и за Австрия. Въвеждат се обаче строги правила. Ще има плексигласови прегради на местата, в които ще може да се консумира храна. Ще има светофар, който да свети червено и зелено, в зависимост от това колко хора има потока да бъде регулиран. Този светофар ще може да бъде наблюдаван от посетителите онлайн, т.е. да знаеш кога да влезеш и кога съответно да влизаш в рамките на пазара. Така че започват да украсяват града, вече са сложили украси по главните улици, строят коледен пазар, известния коледен пазар пред кметството. Така че някаква форма на коледни празници със сигурност има. Да се надяваме, че каквато и да се надяваме, че каквато и да е, все пак коледен дух ще има. Благодаря много на Мия Сантова. И аз всичко добро. Всичко добро, пазете се, бъдете здрави. Продължаваме след малко. Време на изпитания за всички в Европа, особено за политическите лидери, от които чакаме решения за пандемията, за бъдещия бюджет на общността и за Брекзит, който стремително наближава и не знаем какво води след себе си. Поканихме за коментар по тези теми Милен Керемичев, бивш заместник външен министър. Здравейте! Здравейте, благодаря за поканата. Заедно изслушахме журналистката Мия Сантова и проблемите там изглеждат сходни някакси тук в България. Да, определено, макар че там мерките са доста по-тежки. Да, виждаме, първо, че мерките са по-тежки, а виждаме, че има и сериозни икономически мерки. Обаче идва въпросът, могат ли европейските лидери да се справят с тази криза? Управляват ли я? Или така, както беше предния път, всеки сам да си се спасява? Ние се връщаме преди 6 години, когато всъщност Европейския съюз се сблъска с кризата с бежанците. И тогава се видя, че всяка държава беше изправена сама да се справя с този проблем. Някой вдигаше стени, други ги пропускаше, едни прави строяха лагери, други ги събаряха. Горе-долу от същата ситуация в момента се случва и с коронавирус пандемията, но тук имам безпрецедентна наистина ситуация. Първо, вече 11 месеца Европейския съюз няма бюджет.
И ако продължава да няма споразумение до края на годината, всъщност ще трябва всеки месец Европейския съюз да харчи една 12-та от миналогодишния бюджет като заложена цифра, която е по-малка от това, разбира се, което е планирано да бъде похарчено от европейските държави. В допълнение вече 8 месец нямаме спасителния план за справяне с коронавирус пандемията и икономическото възстановяване на европейските държави. Нещо, от което най-вече се бунтуват южните държави, Италия, Франция. Вие видяхте... Първите бяха, които най-много пострадаха. Всъщност и очакваха солидарност в интерес на истина. Вие си спомнете, госпожа фон дер Лайн излезе с публикации в италианската преса, за да се извини на италианските граждани за това, че закъснява помощта, но тя в момента не идва. И аз, доколкото виждам начина, по който продължават преговорите, едва ли до края на следващата година ние ще можем да се надяваме на някакви пари. Сега за пари и бюджет само след мъничко ще говорим, защото ми се иска да ви помоля и за един бърз коментар за нещо друго. Напоследък в анализите, които чета, непрекъснато срещам термина здравна геополитика. Означава ли това, че всъщност ваксината, която всички чакаме, няма да е просто това плацебо, за което се надяваме всички, а е напротив едно ново поле за политическо, за икономическо влияние и доминиране? Определено и то се вижда в момента. Вие видяхте, че първо излизането на информацията за американската компания, която обяви така напреднала фаза за завършване, веднага беше блокирана, така да се каже, производството с изкупуването и първо Съединените щати. Изцяло гледна точка на политиката Америка първа, Тръмп блокира много сериозни бъдещи количества, първо да бъдат освободени в Съединените щати. Даже преди малко излезе последният му твит, значи той е много активен, в който беше написан с големи букви ваксината идва. Което типично в него стил показва, че той наистина много активно, много агресивно така заделя големият пай от ваксината, която ще отиде първо при американските граждани, но те пък са наистина най-пострадавши в момента. Така че да, определено в момента се вижда, че има едно така противостояние, едно боричкане, една съревнование. Британски компании, видяхте, немски също са в напреднала фаза. Така че видя се, че ваксината, произведена от Русия, не получи така одобрение от Европейския съюз. Да, ние освен, че знаем, съюз, че има ваксина, нищо повече. Нищо и нейното странно име, нали, Спутник. Да. От нищо друго не разбрахме за нея. Докато да кажем, Китай купува вече такава ваксина, Венецуела купуват от нея. Европейския съюз, дали по политически причини, дали по икономически, остави това на назарен план. Да. Сега всичко това, за което говорим обаче, остава на фона на криза, която като че ли се задава. Не знам, вие ще кажете доколко е голяма тя. Ветото на бюджет за следващите години на цялата общност. Вето, което наложи Унгария и Полша, Словения ги подкрепи обаче. Изход има ли? Това е само всъщност върха на айсберга, защото да, в момента противостоянието е огромно. Вишегранска четворка няма да отстъпи, тъй като те очакват над десетки милиарди евро, които биха влезли да бъдат спрени от пестеливите държави. И в момента има абсолютно няма допирни точки между спорещите страни. Тоест, пестеливите четворка, те вече се увеличи с Финландия, са на петица, държат на това да има право на вето една от държавите. Тоест тези лагери, които видяхме да се оформят по предишни други кризи и казуси, сега в момента ги виждаме още по-ясно. В момента са, да, не събираеми, така да се кажа. Това може ли да е инструмент за политически натиск? За да довърш само, ако позволите, всъщност, защо казах, че е върха на айсберга? Защото ако даже да се преодолее това разногласие на европейските лидери, този спестелен план влиза във всеки един от 27-те европейски парламента. Представете си, даже и да има отстъпление, да кажем, от премиера Рюте на Нидерландия или на премиера на Финландия, това ще влезе в светният парламент, където там ще разгорят такива страхотни страсти. Затова казах, че даже очакването началото на следващата година да тези пари да тръгнат, аз даже го премествам към края на годината, защото видимо няма в момента допирни точки. Няма допирни точки. Не. И на всичко това идва Брекзит. Да, така сделка е. Сделка или не? Ще има или няма да има?
И сега след малко ще включим в нашия разговор и колегата Веселин Пълнов, който е кореспондент на Българското национално радио в Лондон. Даже мисля, че колегите са готови да ни го подадат да чува и той. Заповядайте, господин Киремечев. Ситуацията в Великобритания е изключително тежка. Всъщност, Брекзит, съчетан с коронавирус пандемията, показва, че спада на брутния вътрешен продукт на Великобритания ще бъде двоен на този, който е на европейските държави членки. Това означава... Европа по-добре ли ще се отрази без Великобритания в този тежък момент? Не бих казал, но Великобритания без с твърд Брекзит, без споразумение за свободна търговия с Съединените щати, без споразумение за свободна търговия с Европейския съюз, за момента губи около 600 милиона евро на седмица и от самото начало на обявяването на Брекзит. И британските компании не са готови всъщност за да посрещнат този проблем. От 145 000 компании, към които британското правителство е изпратило писма за да се подготвят за митнически бъдещи регулации, за 10 000 са отговорили, че са готови. Това е под 10%. Да видим настроенията сега в Лондон. Здравейте, господин Пълнов. Добър ден. Какво става сега? Какви са настроенията и нагласите за сделка или за твърд Брекзит? Ами, вижте, може би по-рядко вече да се говори с термини мек и твърд Брекзит. Това са вече остарели термини. По-скоро Брекзит ще си бъде твърд. Въпросът е дали това ще бъде твърд Брекзит с сделка или твърд Брекзит без сделка. И от тук нататък вече може да следват много ходове на размисли. Какво всъщност, може ли да маркираме буквално проблемите, които са толкова нерешими към този момент? Ами проблемите са много. Винаги се е твърдяло, че Брекзит е една много сложна материя, изглежда сложна материя. На практика тя е дори още по-сложна, отколкото изглежда. Но в нашия конкретен случай преговорите, виждаме, те буксуват от много време насам. Няма изход, двете страни си играят на играта, кой ще трепне пръв. Взаимни обвинения. Виждате, няма никакъв напредък. Вече са навлезли в решителна фаза преговорите. Нали, твърдим, че те са в... Това е последен шанс на практика. И той е последен шанс, погледнато повече от британската гледна точка, защото Борис Джонсън е този, който е поставил до сега някакви по-конкретни и твърди дати за постигане на сделка. Европейски съюз не е поставил такива дати. Но пък и за Борис Джонсън е много по-важно да поставя такива дати и да успее всъщност в крайна сметка в рамките на този преходен период до 31 декември да постигне сделка. А иначе, що се отнася точно до спорните моменти, те са основно три. На първо място това е риболовните права. Вторият проблем е държавната помощ, която британското правителство ще може да оказва на фирмите, т.е. тук става дума за честната конкуренция. И третият проблем е да има арбитражен механизъм, който да гарантира съблюдаването на каквато изделка да бъде постигната. Искам да се спра малко по-подробно на риболова, защото де-факто този е проблемът, който може да торпилира преговорите. И изглежда много странно, защото доколкото съм запознат, риболова представлява около 1%, даже по-малко от процент от общата търговия. Но проблемът е много сложен, защото са замесени много неща. Британците искат да си върнат напълно контрол на техните териториални води, да не допускат и да ограничават достъпа на европейски плавателни съдове, дори да ги спират напълно, докато пък Европа твърди, че това ще бъде много сериозен удар за риболовните нации, особено тези, които са близо в този район, Белгия, Холандия, Испания, Франция. И погледнато така, аргументът на британците, те изглеждат по-силна страна в този аргумент. Но има един много друг съществен момент, че уловът пък на Великобритания отива почти изцяло за Европа. Така че ако Брюксел наложи тарифи върху този износ, тогава бумеранга се връща обратно на острова. Веселин, благодаря много. Изглежда, че в този развод губещи ще са и двете страни. Последно изречение от господин Киремичев. Голямо значение ще окаже Съединените щати и избора на президента Байдън. Вече имало разговори между него и Борис Джонсън, тъй като кандидат президента, още когато беше господин Байдън, категорично се изказа против Брекзит без сделка с Европейския съюз. И доколкото разбирам, разговора между двамата лидери е бил точно в тази насока. Това ще бъде натиск върху Борис Джонсън за спестълния план за подписване на споразумение за свободна търговия с Съединените щати. Ще видим какво ще стане, както се казва. Благодаря ви много за това, че днес бях наш гост. Продължаваме. Светът се рестартира, така гледа на пандемията, най-известният френски готвач Ален Дюкас. В разгара на COVID-кризата той отвори школа, за да предаде някои от тайните си в готварството. За съветите на кулинарния майстор вижте повече от Биляна Бонева. Медон.
В югозападното парижко предградие се предават най-големите тайни на висшата френска кухня. Тук преподавам ДНК-то на готвенето. Тук уча не просто как се приготвя висша френска кухня, а предавам уменията, които са необходими, за да бъде завладян света. Ален Дюкас е най-наясно как се владее света чрез изящни ястия. Отдавна си е спечелил славата на императора на френската кухня. Носител е на 21 звезди Мишлен. Освен майстор-готвач, той е бизнесмен, управлява огромен екип и никога не спира да търси таланти. Ковид-кризата се превърна в провокация за Дюкас. Ресторантите му трябваше да затворят, но той видя в това възможност да преподава и да разпространява знанията и уменията си. Няма как. Не трябва да спираме да се развиваме. ДНК-то на френската кухня е много важно, за да си успешен готвач. Това, което съветвам моите ученици, е да погледнат света, защото той ще ги храни. В замяна те ще хранят хората с много човещина, с внимание. Това е един акт на щедрост, на споделяне. Школата му, която беше открита по време на пандемията, се оказа убежище за хора с различни професии, съдби и мечти. Загубих баща си при катастрофа. Затова реших да сложа край на всичко, да направя крачка назад и да правя това, което ме прави щастлива. Напоследък хората не се колебаят да сменят професиите си. Те преоткриват себе си чрез сладкарството, чрез правенето на шоколад. Именно с такива хора Дюкас поделя надеждите си за съхраняване и развитието на висшата френска кухня. Мерси. И аз ви благодаря за това, че бяхме заедно. Така се разделяме до утре в 16:40. Довиждане!